Ще остане ли реколтата на полето? Ще има ли работници, които да я приберат? Тези въпроси тревожат всички европейски фермери, още повече нашите, защото не могат да плащат толкова, колкото плащат в развитите земеделски страни. Сега е време за извънредни мерки, защото се намираме в извънредно положение. Някои от тях ще свършат работа, специален разрешителен режим за достъп на селскостопанските работници до работните места, за компенсации, свързани с допълнителните хигиенни изисквания във връзка с пандемията, предпазно облекло, дезинфекция, безопасно транспортиране до нивите и така нататък. Да, но остава големият въпрос. Ще се привлекат ли отново обичайно участващите в сезонната работа? И още по-сериозният въпрос. Ще тръгнат ли на горбето нези наскоро завърналите се в страната хиляди работници? Да се гадае е трудно. Страхът от глада може да се окаже по-силен от страха да се заразиш с коронавируса. Клише на политиците е това. Предстои да се провери на практика. Нестандартната ситуация изисква нестандартни решения, но не и твърде екзотични, в разрез с европейския основополагащ принцип за свободно движение на стоки и работна сила, в разрез с конституцията на страната. А на какво друго понамирисва предложението? Безработните, регистрирани в бюрата по труда, задължително да отидат на нивата. Завръща ли се от соца трудовата повинност? Задължителни студентски и ученически бригади. Не, че не беше весело, обаче Франция излезе с призива. Трябват ни доброволци, а не подкарани насилствено хора, които чинно са си плащали задълженията към държавата и сега под конвой на полето. Доста адекватен отговор дойде от министъра на труда. Ако желаят, безработните в рамките на 14 дни могат да работят в селското стопанство, като не губят обезщетенията си за безработица. Останалото са тоталитарни призиви, гарнирани с патриотарство. Бойко Борисов заяви, че не е разумно в този момент да се тръгва за печалби към други страни. Обаче здравният министър съобщи, сезонните работници имат право сами да вземат решение. Някои казват, имаме златния шанс да вербуваме поне част от тези хора за българската кауза. Това е спорно. Другари, дайте да дадем. Отдавна не работи. Една е примамката. Ако надниците на белите роби, както ги наричат, се доближат до получаваните в белите страни, защо това е абсурдно? Чува се познатият отговор. Онези страни получават повече субсидии. Трудовият ни пазар е неконкурентоспособен. Защо ли тази песен се пее след два програмни периода? Защото, например, добавената стойност я няма. На първите места в Европа сме по производство на малини. Изнасяме ги за преработка. Не се изисква качество като за прясната консумация. При това субсидиите са добри. Същото е и с черешите. А плодовете за прясна консумация са в пъти по-скъпи от тези за преработка. И тогава ще има пари за блазнещите и служещи надници от 70-80 лева на ден. Голямото преосмислене предстои. Евросубсидия? Колко евра добавена стойност носи?